Здравейте, момчета, аз съм Радо от CSGO Pro Gameplay. В момента ще джиткам в някакъв сървър рандоми. Къде игра? Аз ще играя като единица този път. Аз нямам пари за нищо. Това е един дигъл. Значи не знам какво да кажа. Това сигурно ми се случва за 100 000 път, за 100 000 път в клип и че да не знам какво кажа. Тук ранкове има ли? Да, има. Аз съм 146 от 641. Добре, май първи ме убиха. Или не знам. Но доста рано ме убиха. И? Ко сега? Добре. Поци. Това се пиши поци. Добре, имаме ака, значи може да сме малко по-добре. Но само може би. Не е гаранция. Я... Искаш ли? Ще те залагам, ще заложа на 10 минути. Това ще го трепа с бомба. Но си бързи. Аз няма вържа те. Днес. Всички аз ги убих. Не, май не. Да се опитам на флашник. Те много рязко излизат. Това за какво тръгнате? Не са толкова сумни да се сетят, че са. Стила е пак ли? Емка. Взех я. Мислих, че няма да успея. Добре, защо се ми дропват тая бомба? Аз мисля. И двамата. Оп, има трети. И него. 6-0, браво. Добър резултат. А те са големи нубове. Или те са нубове и аз ги убивам, защото съм малко по-силен от тях, или аз съм много силен, а те са нубове. Или те са много слаби и аз съм силен. Еба. Май оцелих някой. Добре. Тя не са много добре. Това лао ли? Или само се опитва да ги оцели? Това как е нагарна стената. Колко съм? 6-1. Браво. Ай смени на... Неве! Ай. Ей. Тая игра стана добра. Таман. Да. Какъв хет ми лепна, чак ми стреля назад. Браво, това е добър.
Глед, тя веднага си мисля, че е хак човек да не ги оттрепи. То пък уби ги и те веднага хак. Да бе, не бе, да бе, не бе. Ой, то го убих, докато бях хващнат. Майче. О, за вратата. Таман взех хемка. 8-3. Ами съм ли две? Кога станах 3? Запомням, че искам 5, бе. От АФ. Искам... Почнах да пиша, аз не мога да скупа едно оръжие от 100 часа, бе. Така ли ми са строили бомбата, ми се удари в на някакъв главата и фръкнат нататък. Колко са? 4. Я не все равно сумею. Дали учавам? Сигурно няма там и аз се цепа просто. Я дай малко напред. Аре. С тем свършиха патроните почти. Опаре, бе. Просто искам да видям. По оръжието му се виждаш. Вдигнали се го. Направо бъръл. Аз за коса такова си ги купувам наново. Просто Б, миксера, нали, бъра. О, там се. Ей, сега престанете ги по. Щях да взема емката, ама те дойдоха много бързо. Това заложи ли, ако стане? И за това? И сега ще ви нацепим, ще си хвалим, нямаше смисъл. Това май е най-добре. Не. Бате Валио. Вало. Или Валио, или Вало. Зависи как се е писал. Аре, не. Няма ли някой? Там той е останал. И сега бомбата ще дойде. Яне ще си вземе 5 фрага. В 5, 3 фрага. Кой е той? Той ме измести даже. Аз вече съм на предпоследък. Той има с един. Аз имам с един да е по-малко, повече от него. Аз ли забих, да? Добре. То почва да ме съмнява вече, нещо е. Да приемем, че е много добър. Сега ще играм с АВП.
не става 5, не се излиза напред. Тук, някакъв първите рамки. Дали беше нещо не знам. Сега ще си зумна 2 пъти. Ай, излизайте. Може да е. Аре, защото там така. What the fuck, откъде умряха? Някъде ми гърга. Ще изчакам. Абе, къде се цепи? О, май само аз останах. Ще изчакам. Какво само? Отиди си. Не съм само аз. Емка. Хвърлих сега в пето, ама не взех емка. Бомбата не ми трябва. Пак същата тактика. Какво правим? Дали е с лава или просто с научкова? Мисля, че те няма да дойдат. Ще дойдат, къде ще дойдат? Мисля, че да почна да се плаша от себе си. Трябваше да погледнем те с тяхни цигански номера. Опа, извинете за скърцането. Пак ще пробвам АВП стил. Стил, АВП. АВП, стил. Стил, АВП. Бъхоп АВП. Бъхов. Бъхов. Бъхоп АВП. Бъхов АВП. Бягай! Това не би така. Само радостно. Кое е тук? Не се върни така, бе. Тук с фама. Сега ще пробвам с фама. Не са бутели. Ще чака ли от вратата? Добре. И сега ще видим. С какво оръжие ще играем. Така ще го използваме. Сега ще опитам да им надъна 100 000 хета, 5 хета, престанете с тежка. Ето, почва се. Това си неточната. Нищо. Добре. И двамата сме 17-10, пък той е на първо място. Много странно. Трябва добре да почне. Знам, че с АК-то, калашника, не са дървени така направо да ги отсечеш. Ами, по 2-3, 3-4 патрона, нали, максимум, се опиташ да ги оцелиш. За какво залага бомбата? Не ми е ясно. Айде, брат. Аре бе, брат. Сестра. Кога гръмна? Ти не ли заложи преди 10 секунди, бе? Правим това. Да разнообразим малко това. Мисля, че доближаваш като алгет. Да. Това е нещо като алгет на терорист. Като съм доближил, стреля по-бавно. Аз не виждам.
снимка нямаме. Сменят мапа. 18-10. Не е много добре, но почнахме добре. Беше първо 6-1, после там 12-6. Не знам, нещо такова не беше толкова. А то път ще видим двойки. Ще играем само с една граната и така. Не, като знам само чакалята. Къде се е, брат? Добре. По 57 ранг съм. Той с глок ли ме обича, не видях? Или с дига? Не знам. Добре, Опа, извинете. След тази вратка ще направя още един гейм, нали? И ще свършвам. Не, то не е гейм. Не. Просто още един рунд и ще свършвам. Мисля, че става много добре. Ще пробвам. Помпа стане. Помпа. Тихо. Лауквайте. Лаук, shift. Какво се случва? Добре. Именно биха. Това беше драги хорица. Аз бях Радо. Снимам от канала на CS Pro Gameplay. Друго не знам какво кажа. Това беше от мен и чакайте малко за край. И така. И сега още един път. И да, това беше от мен и чао.